Хиляда са, хиляда са, хиляда са, хиляда са, хиляда са. Hey, I'll tell you what to do. Hey, need to pay your dues. Oh, don't be wasting any precious time now. Това съвсем пресно, съм топличко. Топличко? Ама как си почернял? Ще стегне. Да, добре. Ай, ходим горе първо тогава. Със сигурност отвътре не дей да ги слагаш. Тук според мен насякъде от към стаите можеш да ги сложиш, от извън стаите са радо да каже. Дали ще ги облепят или ги слагаш? Аз мога да ги лъпъх, те се валят по принцип. Знам, да. Аз първоначално бях планирал това да е фикс, това да е фикс и това да се отваря навън. Мисъл не е чак толкова тясно. Нали вече ако е под 80, да кажеш, че отива на 70 и нещо, по кофти. Значи един е 82 или 90. Сега, тук ни е планирана една структура мебелна, която си представям, че тя ще дойде тук във ъгъла. Тоест е едно купче е такова, което е горе-долу с размера на шкафа, което от страната на душа има два рафта, отгоре е така 5-6 см. И съответно вече тук да дойде това нещо и на пистолет да дойде насам. Ами здравейте! Здравейте отново на обектите, който си е починал, починал, останалите, ами пропуснали сте малко, тук се случиха разни неща, но в крайна сметка сме почти готови. До края на седмицата имаме монтажи и издаваме обекта. Не знам кой е бил на плаж, кой е на море, ама ние сме си свършили работата. А, и приятели, юху, имаме 1000 абоната от вчера. Много ви благодаря на всички, които сте се абонирали за канала. Ясно е, че 1000 абоната не е като 1 милион и така нататък, обаче за мен е супер ценно, защото всичките са абсолютно осъзнати предвид нишата на YouTube канала, на Студио Шкафът, така че благодаря на всеки един от вас, който се е абонирал и ви обещавам, че няма да ви разочаровам, защото започваме с нови сили, нови проекти и въобще целият следващ сезон ще бъде за шеметяващ. Чакай да не са станали 1001 от вчера! И трябва да се отбележа, ама съвсем сериозно. На 10 май къщата беше освободена и Радо влезна с картача. На 10 май. Днес е 10 август. Юни, юли, август. 3 месеца къщата е изтърбушена, всичките подови за маски бяха изхвърлени, всичките бани бяха изкъртени, всичко, в смисъл вие видяхте, то си беше Камбоджа, нали, тук сходихме като, спомняте си, подово отопление, плочки, мебели, нови врати, осветление, 3 месеца. И общо взето, тук до седмица се нанасят. Световен рекорд бих казал. Обаче държа да отбележа нещо. Сега не искам да правя четки на собственика, той си тръгна и не гледа канала, но имахме неговата пълна подкрепа и съдействие. Самият той супер бързо е реагирал на всичките въпроси, на всичките решения, които трябва да се вземат. Всичко е всичко е било без никакви препятствия и спирки. Звъни му и той като цяло трябва да започне днеска от тук. Да. Защото долу няма да е. 2 метра. Таж направо, ако може да дойде.
тук за по-дълбоки работи, тук за по-плитки работи. А това е кухненската ми. Аз, който в четвъртък ще сложи почките. Монтирам в Люлин. Всеки е момент, когато са готови, имам готов. Митко в четвъртък или ги слага, или не ги слагаш, от петък заминава. Така че в четвъртък трябва да ги сложи. Предупредил съм го от миналата седмица. Утре слагат камъка. Понеделник си го пише тук. Надявам се всичко добре да е наред, да. Защото петък ще карам стоката. Така, тук сега се разбрахме всичко. Дай да видим тази работа. Поста. Още самото начало да дойде тук. Сега аз така врата не мога да правя. Такива кутии, които са за телевизията, тази кутия. Да, да, ма не, аз за другото и говоря. Слагам ламперията. Ние сега направихме 8 см да надстърчи. Няма ли кутия тук? Тая кутия, тя се вгражда все едно в гипсокартона. И контакт, и е дълбока е толкова. Контактите влизат вътре в тая кутия и всъщност на нивото на стената, принципно, има само един капак, от който излизат вече кабелите от вече включените щепсели. Тоест, тая кутия от двете страни има гнезда за контакти и по средата може да има място да се сложи и трафа направо там. Имаме друга скорост на реализация, която стартира утре и в рамките на 2 седмици имаме поръчани кухни, доставени плочки, поръчана и готова кухня, доставени плочки и трябва всъщност да променим една кухня в рамките на 2 седмици, когато хората са в ваканция. И всъщност големата питанка в цялата работа е как ще стане с камъка, защото камъка могат да вземат размер при монтирани корпуси на кухнята и има 2 седмици срок за изработка и няма как да го направя по-бързо. И просто някой път се осланяме на късмета и на съдбата и се надяваме да се получат нещата. Добре, дойдохме до офиса, след като няколко пъти ходихме насам натам, връщахме се в Герман, просто на финала на този обект, естествено, че през цялото време нещо се случва и някакви хора идват и някакви и така. И накрая малко се досъх, но тогава включваш защитни сили, вадиш зъби и казваш, това трябва да стане до неделя и така се случва. Ще видим дали ще се случи. Общо взето човека, който очаквахме да намаже с микроциментова мазилка стените около плочките на баните, изведнъж взе да обяснява как нещо не е както трябва, при условие, че идвал на оглед и така нататък. Дал ни е оферта, ние сме приели.
Но както и да е, според мен си придаваше малко повече важности, дано да не гледа този канал, но справяме се и с тези ситуации. Ай, да го види, той ще го е намазал, ако го е намазал. Утре сутринта влиза да намаже и каза, пожелайте ми успех. Не знам, трябва ли му успех да го намажа, но това му се случат нещата. И да си приключим баните както си му е реда и както сме ги планирали. Обаче си купихме тоник. И понеже имаме 100, не, само 1000 абоната, не 100 000 абоната, 100 абоната, 1000 абоната и много абонати. Ще пием джин, хем да си балансираме нервите, хем да отпразнуваме това прекрасно събитие, освен това малко договори и работи. И след това Стоян, водния дух, ВК, ако ми вдигне телефона, ще го заведа на обекта в Будапешт, който даже не знам дали знаете, че имаме. Обаче там нещата по августовски, отпускарски се случват. И сме си запалили Пало Санто в офиса, ако знаете какво е това. Би трябвало да се балансираме и да изгоним духовете. И добрите, и лошите. Нямам нищо общо с това, бубето. Кого чакаме? Водният дух. Стоян го чакаме. Изгоним духовете, почакаме водния дух. О, не, няма тогава къси Пало Санто. Трябва ни Стоян да вдигне телефона. Не е смешно! Колко се шокирала, не? Или това? Това е ли това? Това е по-гладко? Все тая. Защото имало малка светлина в тунела. Да, да. Значи, Гея, ти нищо не знаеш. Значи, не знам и аз. Не, бе, чуй само да ти кажа. Слушам, трябва да съм слус. Ама този... без слус. Моля, слус. Направо го... Уп. Имаме 100... Оф, бе! Имаме 1000 абоната на канала! Юху! Чиърс! Чиърс! Пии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 иii Мерси! Честито! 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 Следващите 200 000! Да, аз. И да взимам шитро, където си правих ремонта на лази с него и да ходя да попълвам дробки. Друго не ми идва на ума. Защо всички човеки, с тия хора не може така? Тя ти не напочива ли се? Не, не излизаш, събота, неделя почиваш. Кво е това? Това ли е? Това е една идея, която е малко по-червена. Uh-huh. А ти как каза? Така казах. А знаеш ли какво си мислех до преди малко? Сега сме ставили места въобще да мацаме. Не, няма молица, повече няма да мацаме. На мен ми се струва добре, честно казвам. Бубе, я дай евентуалните мивки. Малко го направи. Uh-huh. От друга сега по-лъско, но не ми харесва. Къде е тези ли? Да, малко са по-лъскави, наистина. По-лъскави не е добре. Да. Мата си е по-добре, не? То верно, че не е, такава не е. Тази не я въобще гледаме. Ами да, то не че е, де, хамъка ще е. То ще е супер купок. Ти можеш
Ама не, пръсни ги, по после ще ги остъкляваш. Няма как преди това. Да. Няма как да преварим тази работа. Хубаво де. Добре. А аз ще дойде сигурно към 2-2 и половина. Ще извънна вече да ти кажа. Да нагират кухните си. Да. Сега се разбрах. Да. Приятели, днес беше много натоварен ден. Както знаете, при нас няма спокойни дни. Обаче, важното е да има екшън. Ние изпитваме огромно удоволствие от това да се спускаме и да се справяме с някакви непреодолими трудности. Накрая, когато получа одобрението, ето клиента ни от Герман три пъти ми се обади да ми каже колко е доволен за това, че наистина за това разрушение, което направихме. В рамките на 3 месеца успяхме да направим толкова стройна организация. Има инфарктни моменти, има неща, които трябва да се преодоляват, обаче пък дали това ни държи така мотивирани и будни. Въобще целият екип много добре, както и да е, справихме се чудесно, но това, което исках да ви споделя е все пак ние не сме били заедно месец и нещо, и повече. А пък вие не знаете как се е развил живота на шкафа, за това бърза ретроспекция. Погром с апартамента в Пловдив. Клиента си продаде апартамента и каза: много съм доволен, този апартамент въобще не ми пасваше, купил съм си имот, ще строя къща. Шах на пешката от наша страна, защото вложихме огромни усилия и направихме много готин проект. Обаче, така, запазваме този ентусиазъм за къщата по-нататък. Той беше много сладък, защото каза: аз много се радвам, нали, представете си мъж на 60 години, може би повече, който каза, че се радва, че съдбата ни е срещана с него. Но аз се радвам, че такива хора ни изпраща съдбата, които оценяват тези неведоми сили. Каза: много съм доволен от комуникацията и всичко как протекоха нещата, но този апартамент в самото начало въобще не беше за мен и аз много се радвам, че го продадох и ние бяхме шах. От друга страна, ретро апартамента, Хикс, също положение, не са продали апартамента още, обаче в крайна сметка клиента реши, че сам ще продължи в реализацията, имаше огромни изисквания по техническата част, които може би не можа да ни се довери, не знам за добро или за лошо, но той ще изпълни проекта, надявам се да го изпълни и да ни го покаже накрая. Отделно от това, реализираме много бързо една къщичка, която още не сте видяли. Тя е с мебели, с настилки, с бани и всичко, обаче ние вкарваме стайлинг и звезден прах с нови мебели, нови завеси, цвят на стените, картини и така нататък. Нещо, което ще видите. Будапешта. Будапешта също. Митко се надявам другата седмица да може да монтира кухнята, водния дух, да направи ВИК-то и да направи цялата история там с пералнята и всичко. Имаме настилка, направили сме електроинсталацията. След 2 седмици клиентите, които живеят в Германия, ще дойдат да си спят в жилището и тогава, не знам, дано да не се налага да им постилеме матраци на пода и да им носим кана с вода. Бърза промяна на една кухня, която ще видите. Промяната влиза на старт от утре. Утре демонтират кухнята, Заро дойде сега и там ще се справим. Изобщо започваме нов апартамент в Боровец. Страхотно! Алпийски стил, деца, събиране с приятели, ще бъде много интересно начинание. И общо взето, изобщо не сме се спряли, нищо, че си пихме коктейлите, търкаляхме се по плажа. Аз изкарах едни 20 дни на морето, абсолютно пасивна почивка. Нищо не правихме, различно от това да ходим на плаж, да спортуваме сутрин, да играем табла след обед и да седим до 8:30 вечерта на плажа. Беше супер готино, децата бяха една компания от 12 плюс момчети, които не им виждахме очите от сутрин до вечер, имаха си собствена програма и си се движаха по нея. И беше наистина много зареждащо и много приятно, много готино лято, което не е приключило все още. Ще съчетаем разни ходения по планините и така нататък, но денешните дни, като ви казах програмата с проектите, запрятаме ръкави и въобще не се отпускаме. Затова благодаря на тези 1000 абоната за подкрепата. На всички останали няма да ви разочаровам, абонирайте се. Ще бъде интересно, следват нови, много нови приключения, проекти, задачи, трагедии. Ще спасяваме света всеки ден по някакъв начин и ще го направим по-красив накрая. Харесайте видеото, споделете го с приятели,
Елате отново следващата неделя тук и изобщо бъдете с нас през следващия сезон на Студио Шкафа. Благодаря, че бяхме днес заедно. Чао! О, да не си помислите, че сме изоставили насред пътя търновските ни проекти. Глупости, всичко се случва. Басейна е напълнен с зелените плочки, ние жестоко яките. Паркета на първия и на втория етаж е сложен. Вратите са с едни жестоки жалузи. Са просто това, като го видите, ще изпоприпадате всички ей такива пред мониторите. Шегувам се, деяма са много яки. Изобщо къщата се развива стремглаво, почват да се носят мебели там, лампери са монтирани, лампи вече се монтират, нещата се случват, скоро ще ви заведа до Търново на екскурзия. А пък другия апартамент с тухления таван, абсолютно всички материали са доставени по всички направления, всичко е там и чака. И избраха да работят с майстора от къщата, който като свърши в едната къща, ще започне в другата. Така че търновската одисея те първа предстои, ще бъде наистина много яко. А отделно апартамента на Мария, там пък колко е яко. Там вече са монтирани мебели, вече висят ратанови лампи. Ще ви водан, много неща има. Останете на линия! Чао!